За бате Коци, Йосин, ти караш ли още БМВ-то, седмата серия, старото? А сега си вече класиката Q7. Голям човек си ти. За бате Миненчо, живи здрави, Марчело. Всички, цялата компания без изключение. Дай валяке, шеф, как е? Asumande valoce Sotiva cerrap istoria tuce Pede se pukinel Еромна компон здрави. Тогава се разбира, че обичаш ти. Адме! Голяма любов! Яшаме Николаева, брат! Сърцето на живота и кода. Сладката жена в ненормален. Всяка жена ни заслужава перестаци. Една единствена. Валя на света. Соди клям ту, пема глом ту. Отче валя ромние. Е така се живее Николай, минимум 80 години. Да си жив и здрав, брат ми бе. В храма бял те срещна аз. Снова наведена беше ти тога. И за мене се молеш ти. Да ме срещнеш отново ти. Кралица моя Валя, какво направи, че спечели момчето? Открадна циганчето от малка бръсница. Оригинал! Me mangam, hayda te pilla. I me romnjasam, e valjasam, o Nikolaj. Te me rab, romnije. Pikirom me, naštisovam, orjat akana. Искай сега да остана в нощта. По-добре да съм при теб. Не искай моята. Една единствена Валя на света е Валя ги камерна. О Николай живи. Мечаме, мечаме, мечаме. Миро ми, миро ми, миро ми. Тази песен горе на момента спасе бей. Да си я слуша после от тях. YouTube качвай, приятелю. Тикай, тикай, горе, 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 горе в небеса. Те ме ръпакана. Ако е грех, че те обича Валя Николай, заклевам се в теб, обичам те. Това е Николай, нашия брат.
Една единствена жена на света. Джики, джики, дай карагайко, бате Николай, ти си човека. Чак, чак. Джики, джики, дай Николай, шампиона, ти си човека, за 100 човека. Какаваля ми, тя е до тебе, тя е до тебе. Няма никакви проблеми за браната мина. Чак, чак, шо. Аре бе, момчета, играйте наистина, дайте стимул до оркестъра. Чикидидак, чикидидак. Дай валя! Айде, Николай, шампиона! Ари бенди! Сачикнорове от Пангава. Ставайте всички на танцинга. Yes, yes, yes. О, акана ме манга. Ромняче, евала ке камера и сека. Заре ме мангавто, ме делавто. Нали знаеш, на най-сладкото веднага цак.